Разбрах, че от баща ти, че искате да направите наргиле бар. Пропаднаха нещата. Искам да ви помогна с парите за бара. Честито. Благодаря. И успех ви желая. Но... Благодаря много. Шуши бар, къде си? Ало, къде си в шуши бар? Да, не ще звучи яко. Може да е шуши бар, наистина. Мога ли ти помогна с нещо? Какво стана? Не ми нападнаха само. Те ме влякоха. Аз съм сигурен, че можем да се справим. Ти си силна жена, имаш силен дух. Не мога ти опиша колко много звучат това, което правиш за мен и много бих се радвала, ако се съгласиш за да почерпя една вечеря. Веган съм. Супер, ще се радвам да пробвам аз тогава някаква веган кухня. Водят към теб. Да. Честит рожден ден. Буби. Честит рожден ден. Буби. Буби. Благодаря много. Много е хубав. Мерси. Харесва. Милички му той. Ами, не е много добре. Защо? Защото старявам. Позвам, че устаряваш ти. Чуваш ли какво говориш? Ти дори на 50 пак ще си толкова красива. Стига глупости сега. Не бе и мислиш керал. Нещо не ми е празнично. Е, имаш рожден ден? Защо така? Ами да, ама защото това ми е първия рожден ден, след като майка ми почина и... Ай, винаги съм празнувала далеч от близките. Ай, вече... Ми стара съм си. Не съм на 20. И по-добре, че не си. Тия 20 годишните са супер инфантилни, не знаят за какво става въпрос и въобще. А ти си завършена жена и си красива и си моя. И много те обичам. И аз те обичам. Ай, не се притеснявай. И дай да ходим да закусим. Добре. Окей? Okay? Много с хубави. И аз не се опита да ме зарадва и го направи. Само, че на мен много не ми се празнува и не обичам шумотевиците по рождения ми ден. Какво обичаш? Стига, обняви! Много добре знаеш, че мразвам за каличка. Просто искам да ги доставите в точния час. Не се обърквайте, защото не е 2 часа по-късно. Не. Добре, благодаря ви. Разбрахме се. Чао, чао, ще ви очаквам. Хора, много съм се притеснила. Доставчиците се бяха объркали, щяха да достават 2 часа по-късно кетеринга. Преспокойно, бе. Ми притеснявам я. Абе, вие лудили сте, ще ми обърнете ли малко внимание? Ако се провали всичко, днеска ни откриването на бара. Добре, бе, спокойно, бе. Не мога да съм спокойна. Асене! Ела, че жената не ще се е напрегнала тука. Не съм се напрегнала, просто искам всичко да е наред. Добре, всичко ще е наред. Какво може да се обърка в откриването на енергиле бар? Не му се объркал ги. Какво ще му се прецака нещо? Смисъл енергиле бар е всичко му се случи. Добре, когато ще дойде, че изпушат по едно-две енергилета, ще изпият по нещо и си тръгнат. Какво толкова спокойно? Какво е шуш? Какво се планира? Ти стата искрен ли ще хуже вечера? И какво е? Петно имаш, отзад е скъсана, ти гледаш ли си дрехите? Добре, ще... Ние сме домакини, как ни... Няма да се нагласиш, какво е днеска? О, не, аз направо ще гръмна, искам да минава вече и... Та вечер е супер важна за мен. Искам да докажа на всички, че можем да успеем. А ако се провалим, още сега си представям мама и тате как... Ето, казах ли ти, не могат да поема такава отговорност, още са много малки. Най-малкото е, че нямам енергилета, Асене. А ние отваряме енергиле бар. Симон, енергилета ще имаме, обещавам. Откъде знаеш? Сигурен съм. Ти имаш ли план Б? Слушай, айде стига, бе. Питам те, имаш ли план Б, ако не дойдат? Слушай. Ще успеем. Mm-hmm. Стига. Знаеш, не е какво? Важно в този ден с какво сме облечени или какво ще дойде и какво няма да дойде. Напротив, важно е да бъдем позитивни. Да влеземе вътре и да влезем с желание, защото така ще тръгне. Абсолютно всичко да е наред. Защото много хора не вярват в нас. И много добре го знаеш. Майка ми си мисли, че ще провалим. Аз вярвам в нас. Mm-hmm. Аз вярвам в нас. Ми не искам се провалим. Не ме интересува Боби, Марина... Не ме интересува баща ми, не ме интересува майка ми, не ме интересува никой.
Тук сме аз и ти. Добре, и важно е да вярваме в нас. Нали, любов? Да, прекалено много искам да успеем. Стига, успокой се. Обещавам, ще успеем. Окей. Какво се е панирала, дето тя винаги е била над нещата, обаче напоследък ми прави впечатление, че става сериозен човек и не мога да я позная. Обаче то пък при нея всичко е времено и не се знае до кога. Ама по-тихичко, чакаме тук, аз имам малко работа. По-тихичко, в Куба е някакъв страшен хаос, нищо не е организирано, имаме мероприятие. Какво се случва? Телефонът е изключен. Какво смърди тука, бе? Това е така. Отвърт. Ало? Следова в Куба имам важно мероприятие, а ивент менеджер ми какво? Седи и прави пряка връзка с космоса. Ехо? Жоро, моля те, изчакай малко, моля те. Какво става? С кой се свърза? Кана, айде имаме работа да вършим, какво правим? Ехо, ела при нас. Добре, очевидно няма да стане хубаво. Какво правиш? Медитирам. Имаме работа да вършим. Звъня ти, телефонът е изключен. Какво се случва? Защо го изключваш? Защото исках да медитирам, Жоро. Какво толкова? Усещам позитивна промяна в себе си от новия ми начин на живот. Чувствам се много по-спокойна и искам това да продължи. Иска да си медитирам, явно няма да стане. Не разбираш от дума и ми пречиш на нещата и малко ми навидеш наистина в прекалено на личните пространства. Е, добре, е окей, ама... Слушай, дай сега хълна да хапна. Аз не мога да ям следващата два часа от момента. Тялото ми е в такъв режим, че няма как. Еми, добре, хубаво. Значи, като дойдеш в нормален режим, аз ще хубаво да върша работа. Добре. Хайде. Ще отидеш да намеря този треньор или какъв ли е. В такъв режим ще му вкарам тялото, че ще е на систем. Добре ли нещо светличко ще сложим, телесно? Някаква основа за френски, ако искаш. Добре. Само, че с камъчета, примерно, да изпъкне, ако искаш някакви бели. Абе, я, не дейте тия камъри, моля ти се. И по-тъмнички. Ето едно, ако се сложи евентуално, ще бъде деликатно. Значи, абе, дай пак светъл. Искам да отидем на масаж, малко на шопинг, да си напозорувам някакви неща, че като си отворя гардероба, лошо ми става. Или може първо да отидем по магазините, защото после се изморим и после на масаж. Първо масажистката може да не може да ни вземе веднага. Второ, изобщо нямам настроение за тези неща. Просто съм на токчета, не мога да обикалям по магазините. Айде, токчета! Ех, този Митко, начи! Той, ако верно вземе че сложените, ще паднеш някъде болна, не някъде. Много ще падна някъде болна. Ще чуда как да те вдигам от леглото. Глупост! Няма да падна изобщо болна.
Искам да ти кажа, дори съм решила, че ще звънна на Лео, ще вечерям с него. Ще ходим, после се превърна от тях, така иначе човека сме пирал давно. И вече ще видиш как ще го забравя бързо. Ще го забравиш. Ми да, но аз само да ти кажа, че то на сила няма да стане. Е, виж мен и Марио. Какво ли не чух за него, какво ли не разбрах за него, на какво ли не бях свидетел. Просто то отвътре ми кипи кръвта за него. Аз не знам какво трябва да се случи, примерно да се разделиме или да се отделя от него. Просто, вярно, така, е, виж колко пъти се изнасях от тази квартира, аз направо километраж навъртях от там до хостела. Хората там ме запомниха в района като руста с куфарите. Да. Ама това е, се връщам при него, искам си го, всичко ме влече към него и ти го казвам, аз го разбрах, от опит го разбрах, няма спасение. Няма спасение. Един да. Мъж, като ти влезе под кожата, това е. Значи, сестра му се връща при Марио колкото си иска пъти. Аз не съм такъв тип човек. Предат ли ме веднъж, няма да се върна при него, ако ще и да го обичам и да умирам за него. Да ходи се жени да се оправи. А това жени ми изглежда някаква страшна пародия. Ти сигурна ли си в информацията ти? Ами, сигурна, несигурна, запознай се. Явно се жени. Човека решил си. Да, когато се забравиш с жени, това според мен са страшни глупости, ама айде, няма значение. Приключваме темата. Абе, ясна ми, обича си Митко. Може себе си да се опитва да излъже, но мен няма как. Това е някакъв колец от тебе. За мен ли? Подарче? Подарък. О, това е от Инес. Инес е моя приятелка и беше съпартирантка в университета при Овен. Много я обичам. Бяхме страшни одетени като по-млади. Браво на вас. Съм много стара. Много години. По-млади кога по-млади? Ами бяхме 18-19. Дай ми го това. И после. А ви име? За картичка ли? Картичка, да. Поздрави от Париж. О, милата ми Инес. И макарони. Париж. Френски макарони, нали? Да. Те са много готини, тея. Защо са? Аз за първ път видим такова. Какво това? Е, не. Верно ли? Какво е това? Какво е това, бе? Ами, това е един списък, дето... Абе, ние... Това е един списък, дето си направихме първия ми рожден ден, след като вече се бяхме запознали и си направихме по един списък, който неща, които искаш да изпълниш и... Ама, това е много готино, бяхме... как? Чакай! Дай, Малко списъка. Бяхме супер млади, бяхме много води. Тя също има същия, направи си татуировка, даже обаче... Както да е, ама много е смешен. Как? Като, например, да летя с балон, да скоча с бънджи. Стриптиз, да си купя червено бельо и червени обувки. Ей, това е. Да целуна жена. Ето. Вау, окей. Знаеш, тях си била разтрепетена като малка, ама ето го. Какво? Не бяхме точно, защото просто бяхме малки уди глави. Ще трябва да бягаш от бар без да си платила. Ами, не знам, просто така, не ти ли струващията? На 18-те, на май ми се струва. Да, предполагам. Моята луда приятелка Инес никога не забравя за рождения ми ден. Обаче този път, този списък, не знам как го измисли и как се сети изобщо за това хубаво време. Седи, какво стана, дигна ли ти? Симона, ляко ми дигнеш, а чуеш, че двоя някакъв разговор. Добре, просто питам, нормално е да искам да знам. Тук тия яките ме дразнат. Добре, по-добре да звънна тия хора, че няма да има парти, няма да има наргилета. Сигурно тръсме във вестниците, че някаква двойка си Симона, прави наргиле без наргилета. Симона, престани да ми нервничиш. Не мога да не ти нервничиш. Аз какво съм виновен? Не искам тия балон. Кажи ми аз какво съм виновен? Ми виновен си, Асене. За защото можеше да имаш план Б, можеше да имаш някаква адекватна реакция, не да останеш нещата и половин час да си вървиш телефона. Симона, това мрънкане изобщо не ми помагаш най-много да ме изнервиш още повече и няма да стане по-бързо, като не мъкваш. Ни хубаво! Момчета ми струваше читаво и явно наистина има проблем, щом не дойде. Защо ме изнервяш и мен? Защото те изнервям, звъни телефона, дигай! Тихо, стане той, тихо. Добре, тиха съм. Офаре, говори. Ало! Ало? Да, здрасти, Върток, какво става? Здрасти, значи тук съм
митинг с летището и стана някакъв проблем. Какво е станало? Има много усилени мерки за сигурност, тъй като знаеш, енергетиците идват от Катар и проверяват кашон по кашон. Сметът. Тя с какво ли се очудвам, като при нас всичко става по трудния начин? Окей, благодаря. Сега си хваща едно такси и идвам. Какво става? Не, какво става? Нищо, тръгнато на летището. Задържали са кашона на летището. Спри, стой тук, моля те. Симона! Защо? Стой тук, какво летище? Какво е станало? Отивам да видя нещата, дали ще мога ги оправи, се връщам. Ево, това е, значи аз звъна на хората, че няма да има нищо и няма да има... Симона. Се не исках всичко да е наред. Слушай ме. Обещавам ти, че днес този бар ще отвори с наргилета. Обещавам. Само дръж фронта, любов. Добре. Звъни ми веднага. Веднага ще он се оправя. Аз съм видял фактурите една по една. Сашо? И ми обяснявай, че няма как да ти нати... Сашо? Само секунда. Ще дойда при тебе и ще ти кажа точно какво ще направя с тебе. Разбираш ли ме? До 5 минути да си прегледам всичко. Сашо? Само секунда. Окей. Okay. Извинявай, само секунда ти остава тук от нещата, които са за следващото ивент, което ще бъде сега в... Галчо, какъв ивент е? Ами сега се добивам, нали има един ивент, който аз организирам. Всичко е приготвено. Аз не знам, че той ивент, Галчо. Той е няколко момента комбината, организират в момента някаква среща, някакво събиране тук. Един е приятел на Жоро и аз съм го организирала и просто ти го остава. Тук всичко имаш направено в папката. Добре бе, виж, има много работа. Разбираш, има много работа имам. Да ме разбереш правилно. Ревизиите навсякъде в момента не са добре. Трябва да ги оправя. Тук има отваряне на някакви неща, имам нови хора. Това бе, Сашо, не разбирам, мога, човек. Не се притеснявай, изобщо наистина нямаш никакъв проблем. Аз съм организирала всичко. Тук имаш телефони, имейли, кетеринг, хосте, всичко ти е направено наистина. Нямаш... Кетеринг има. Аз не знам, виж, аз не знам никакъв детайл. Направила, знам, спокойно. Аз не знам наистина. Никакъв детайл, Галчо, това не напрягам много в момента. Знаеш, че оправям нещата. Знам и ти си перфектен в това нещо. И се справяш винаги уникално, затова точно идвам и се обръщам към теб, защото знам, че ще се справиш. Естествено, няма проблеми. Клонирам се. И огрявам навсякъде. Няма да имаш никакъв проблем, моля да се срещам, не мога да извинявай, не мога да какъв остана. Ти е толкова важен ангажимент, че не можеш да си тук. Сашо, на тренировка съм. Наистина, смисъл. Много те моля, няма какво друго да се обърна, трябва да отида. Наистина ми е важно. Всякакви извинения бях чувал, ама това беше много смешно. Ясно ми е, че ще ходят нека с Жоро да си се гушкат и Сашо да горе тук. Няма да имаш никакъв проблем. Хубаво. Добре, оставям ти. Много ти благодаря. Много, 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 много. Хайде, чао от мене. Чао. Вие вече изпълних още нещо от списъка. Какво е това? Ами, кое? Ви... те са, купих да. Си обувки. Много са секси, много да. Да, да, да. Обаче, са, не бе да си видиш нос. Са, това е супер малко да, нещо от този огромен списък. Има толкова много други работи, как може да направиш. Аз го нося, понеже... Това са лесни работи. А, ти го носиш? Да. Я, я да видим. Обаче не мога да започна с най-трудните неща. Са, трябва да започна от лесното, нали знаеш? Като, например, какво не мога да направиш? Ами не мога да летя с балон в момента. Няма как да стане. Добре. Има много... Добре, тогава какво ще кажеш за секс на стандартно място? Боби? Е, какво? Тук ли? Еми да, що не? Не ли искаш да направиш нещо от тия работа? Не, може. Е, как не? Как да се случи? Добре, ама... Добре, да тогава нещо друго тогава. Какво предлагаш да го направим? Как да го направим? Еми, пак може, но добре, не искаш това, така не, ли? Не, не. Добре, първото го отказваш, второ не мога да ми откажеш. Окей? Okay? Как дом ти играеш? Еми... Добре, чай вим. Добре, добре. Добре. Второто няма. Да имитираш оргазъм на повърши място. Ето ти повърши място. Добре, Боби, нарочно ли го правиш? Нарочно не, защо? Да поставиш не, и... защо, нали? Добре, нали искаш да го започнеш? С обувките, окей, лесна работа. Трябва да направим нещо повече. Искаш?
Няма много хора и без това. Да, бе, няма много хора. Има достатъчно хора. Айде, достатъчно. Няма никой. Айде. Добре. Ама ще ми помогнеш ли? Ще помогна. Разбира се. Ще моля ли помоля да оправим сметката само? Чува за това нещо? Ми не, просто преценявате другите хора, не сте сами тука. Подобен прилив на адреналин не съм усещала никога. Готова съм за още доста такива глупости. Аз съм добре. Къде тръгваш? Ето е там. Стефи, здравей! Здравейте. Добре, малко ме мръсна ръката обаче. Как си? И горе-долу, добре. То се не съм бях свободен и решихме да мина да те вида. А така случайно някъде наблизо ли беше? Да, просто ви карах тук малко задачи и така. Спрядай, един подарък. Пак подаръци. Едни обици. Скромно нещо толкова. Да бе, нали виждам марката. Да, не да ми го хвърляш по глава. Спрядай. Тук носи едни свещи. И така да ви кажем, дай една купчка. И тук носи едни светя, които са като погледам, ето, точно на света на косата. Не бих ти носил такива, нали? Къде ще имаш, заповядай. Една купчка, дай само да яде малко човек. Добре, няма момента, не е много подходящо. Дай трябва да почисти, има много работа. Е, ще оставаш много работа, ще се приблизиш, ще се вода малко така на някакво в ресторан да хапне. Не. Стига да е? Не, наистина, нямам... Що? Много ме боли главата. Изобщо не ми се искаше да го лъжа, но просто не ми е до никой, до нищо. Добре, разбрах. Разбирам с хубавен дума. Да, искам да се почина, наистина. Много силна ми е болката и трябва да остана сама. Добре, да... Чао. Той не бяха заболели, той не бяха главоболия. Просто те постоянно циркули. Ми ще приключим с нея много ясно. Няма да продължавам, изобщо да я търса. Тук покрай един наргиле, бара да не почнеш да зарязваш там ученето. Абе, глупости винаги, че мога да го съчетавам, бе, мамо. Ние няма да работим постоянно. А по нощите тук с пияниците и кой знаете наркомани ще почне да идват и не се смей. Той е така по нощните заведения, аз знам. Спокойно, няма да е така. Е, тя па майка ми веднага става с ученето. Всички изпити съм си взела и пак мрънка. Моля ли, къде Асен? Асен идва всеки момент. Може да няма да открива? Не, той е тук. Да. Сега се пуша на аргилета, нали, Бошка? Ами, не. Ти ще пушиш, аз знаеш, че не пуша. Е, как? Няма да пушиш на аргиле, децата откриват аргиле бар. Сега едно на аргиле ще изпушиш. Ще пушат, ама ако дойде скоро Асен им донесе аргилетата. Дей, какво получиш тогава? Здравейте. Митко, приятно ми е. Здравейте, най-скъпите гости. Здрасти. Как си ми так? Са гордея сте, гледко съоръжение. Гледко ли? Каква ова, тетюн, всичко има. Да, много се радвам. Тъв сандвич, много ясно, приятно. Супер. Постарали сме се заради вас. Здрасти. Да, виждаш сирата на Боби Пирал. Много се радвам. Харесва ли ти? Много. Този корнис, кой го слагал? Сен. Крив малко тавана, ама нищо. Ай, ми так ще го оправиш. Добре.
Здрасти, много ми е приятно. Влизайте, заповядайте. Бре, хората на по 20 години какви имоти дигат, пък аз лапам мухите. Какво ще пиеш ти, уиски, винце? Вино. Добре. Тя между другото не пие в чаша такива, нали, не само шампанско или нещо. Така ли? Над 100 лева. Ох, ами не знам дали разполагаме с такова. А златни частици има ли вино с златни? Такова ли трябва да намеря? Ако трябва, ще поръчаме. Не, не, няма проблем. Ох, извинявам. А мухни, бе. Маме, ела, вижте се, здраве, запознайте се. Запознайте се, това е Милени. Приятно ми е, Миленито. Това е еротичен псевдоним ли? И аз така не е. Папа, извиня. Не е ли? Това е името, да? А вие, и вие ли сте учителка на Вегетариани? Моля? Учителка на Вегетариани. Кой искаш да кажеш? Пръстни си, ако това е. На здраве! Да. За новия така да. Красив. Добре, нали? Шампанско. И как да се изкажа сега компетентно? Е, ако няма енергилета, поне циркове ще има. Що мама е, тук програмата е ясна. Също, какво става? Това е някакъв страшен хаос. Никой не знае какво се случва. Къде е Гала? Става ли? Къде е Гала? Ти знаеш какво става? Какво? Знаеш, ти казах какво става? Значи, трябва да направя няколко неща, които са важни. Долу, ревизиите, всичките отпред бара, другото добре, заведение. Галя. Също ти обясна, издай ми секунда. Галя идва и ми дава мероприятието, което е за Сдружението на месопреработвателите. Или не знам какво правят тия хора, но занимават се с някакво месо, което аз трябва да извърша. И какво тето стои да ти да прави всичко? Освен всичко, знаеш ли какви проблеми има сега в момента? Слабо. Чакай, да ти обяснявам какви неща се случват. Тези хора, знаеш какво ще дадат? Ти знаеш какво занимават тия хора? С месо. Те произвеждат месо. Знаеш какво ще дадат? Чия? Кетеринга е само някакви, не знам дори какви са нещата. Аз не ги познавам, не съм ял такова нещо. Ужас. Някакви треви, някакви... Кетеринга е само вегански. Имам поръчени 500 хапки с глухарчета и индрише, което дори не знам какво е това. Не става изключени телефоната. Не знам какво да направя. Къде е, знаеш? Нямам представа. Отиде на някакъв... Какво ми каза, че отиде някъде? Кажи я. Не знам, нещо да... Ма, какво? Не мога да се... Как не мога да се сетиш на човек? Дойде и ми каза така. Моля те, имам много важна работа. Ето ти за до вечера коктейла. Направи го. Как добре, да го направи? Може да не ти казва къде отива. Ай, малко. Добре. Кажи, важно, трябва да я намерят. Не може това да е такъв панир тук. Окей, близки сте, супер, но така не става. Където и ще работиш, а ти имам ангажимент. Отиш на някакви тренировки или нещо такова ми каза. А, тренировки? Нещо такова ми каза. Тренировка ли? Е, тук вече прекали. Брат, напари каквото може. Колкото средства трябва дай. Искам нещата да се случат. Да оправя проблема. Как да го правя този проблем? Ще взема фразели, лютеница и кремвеши и ще им дам на хората да си мажат. Оправяш нещата. Ай. Ай. Ето за това се побърквам. Галя, как е допуснала такова нещо? Аз съм в пълно недоумение. Е, сега ще ми стане лошо. Приятно, заповядайте. Симона съм, приятно. Вие готино, много е супер. Благодаря. Не знаеш кой ни помогна. Да. И честит рожден ден! Живи здраве, много, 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 много те обичам. И аз много те обичам, но вас много успех и много късмет тук. Да, благодаря ти и заповядай. Много съм доволна, че им помогнах и се надявам тук да бъдеш много щастливи. Мястото е страхотно. Они! Да, маме! Да, сергилетата дай. Абе, мамо! Не, ай да Божо чака. Божо чака, точно той най-много му се пише. Ама тук съм го навила. Кой не бе, маме, имаме си рети, имаме си програма на едни приписки. Има всичко. Айде сядай ми както. Сядай да го крутиш, че толкова много и се пуши. Значи, ако трябва и салта, ще правя докато дойда. Сена, ама не трябва да питат за тия енергилета.
Цуце, отиви да пееш. Бързо, бързо. Абе, къде ще пея, Бисмо? Не съм им подготвила нещо. Светелина, не ме интересуваш, ще импровизираш нещо постоянно. Абе, аз не съм ти мечка на панаир, как ще излезе така пред хората? Мечка, не ме интересуваш, ти трябва ми съдействаш. Цуце, през цялото време ме питат вече за тия наргилета, ще се усетат. Мама дори, мама, дет не пуши. Какво да направя, моля те, Цуце, мечка, не мечка, отивай, моля те. Айде. Много хубаво. Кажи, че има програма и това е от тази част от нея. Здравейте, драги гости! Има една малка програма, тъй като на отварянето на бара вашите приятели няма как да не ви поздравя с една песен. Вече ще стане ясно. Или се проваляме, или успяваме. Това е. Шуш, какво стана? Взели ги? Ми, не успях. Ясно. Не знам, какво ще правим са. Всички са горе. Шушам. Хайде, радост. Хубе! Взем си мяска, че имаш. Уникални са! Другица в кашона, на който стях да я обаслам тия. Ужавам те. И аз, Любов, искам само да ми кажеш, Бога, като съм ти обещал нещо, не е стало. Не знам, мама, бях се вече много. Бързо викай Оги, защото няма време. Добре, че отидох. Няма да казвам какво ми костваше да ги взема. Обаче, ако не бях отишъл, никакъв шанс да дойдат на време и важното е, че всичко е окей. Галя, какво стана, къде си? Ти какво правиш тука? Поста ще следиме ли какво? Какво правя? Знаеш какво правя тук? Какво се случва в клуба? Жоро, това е женска съблекалня. Моля, тук обичаш. Не ми обясняй каква е съблекалня. Не мога вече, не мога свържа с те, какво се случва. Знаеш какво става в клуба? Да. Сашо е така, имаме Томе Сара. Ти си направил някакво меню с някакви храсти, теменюшки, някакви губсти. Това е супер несериозно. Някакъв проблем с менюто ми ли имаш? Не само с менюто, имам проблеми с тебе, имам проблеми с отношението ти спрямо мен, имам проблеми с това, че даваш на Сашо да се справя с всичко. Не става. Какво се случва с тебе? Еми, Жоро, щом имаш проблеми с мене, много е просто. Уволняваш ме и това е. Готово. Галя, ти се съвсем изтаква вече. И защо трябва да се събра нещата, моля те. Съвсем нещо дай на късо. Какво ти става? На мене какво ми става? Какъв ти е проблема? Много добре знаеш какво. Ми не знам, защото искаш да ти кажа какво. В смисъл, ако си забравил, до преди известно време, живота ми не беше такъв. Но последно време бях отвлечена, бях бита, беше ми допрямо пистолет до главата и да, всичко ми се преобърна. И да, ще си ям треви, ще си ходя на медитация, ще си ходя на курсове, ще правя каквото си пожелая, защото искам да си влезна в нормите. И докато това стане, ще правя точно това. Точно това, от което имам нужда в момента. Ей, знаеш, че се обвинявам за това да се случи и сега какво ще ми го натяква цял живот. Ли? Няма какво да говоря повече с тебе, просто наистина устраме. Къде тръгнава? Тръгвам си. Никъде не си тръгнава. Кажи ми къде е твой тренер. Жоро, моля. Не ми викай Жоро. Виж какво, няма от как се занимаваш с този тапанар? Виж, на какво приличаш? На какво приличам? За тебе твой бил глупост. Покажи ми къде е твой тренер. Няма ти го покажа, няма да правиш повече глупости тук. Тръгваме. Си го намеря, не си тръгваме никъде. Чакай, не, моля те. Къде е то? Жоро, моля те. Айде, глас мене. Айде, тръгваме си. Диме, къде е то? Тръгваме си. Е, тренерчето. Жоро, кога се върна? Какво става, Йончо? Нищо. Теб, по те война съм. С Галя съм. Сега ги набързвам нещата. Да. Какво се случва? Стоях да видя колата от тренера, какви сте медитации тук. Тя нещо съвсем спъркала. Нищо, тренираме. Всичко е 6. Тя ми разказа какво се е случило с нея и гледам да й помогна. Добре. Да знаеш, че сме заедно и... Добре. Да внимавам. Чук за баща ти. Моите съболезнования. Добре. Айде. Ще се видим. Чао. Чао.
Сега ми се навързаха нещата за Галя. Тя е жена на Жоро Италянеца, Горката. Леле, колкото и да не ми се вярва, успяхме. Ай, баща ми, на здраве. На здраве, на здраве. На здраве. Ще търпи още проблема. Остана, бе. Нищо без съпрежение. Калинче, да не си помиш, че ще мине само с това, дет при малко те поздравихме. Да, да, това ти е. Сега това не е за тебе. Айде. Хепи бърде! Само да е бушона или да е нещо дребно. Слушай, каква торта вика човек? Ние нямаме никаква торта. Абе, слушай, каква торта? Ние ток нямаме. Ток ли нямаме? Слушай, как нямаме ток, бе, да се нямаме ток, как нямаме? Да, бе, глупости, сигурно нещо се е случило тук. Я включи. Какво става, бе? Чушата и тамата? Ми, таче, абе, не знам нещо. Чакайте, аз се усетих кой е. Окле, провери го това, чакай, трябва звънна. Не, гледайте тук, аз звънна енергия. А, те ли са правили? Винаги трябва не знам, да знам, защо не ги разбирате. Тя, че тук е на 10 години, 15 кабели има. Ало? Ало, ни прекъсвача ли? Абе, какво става, бе, хора? Защо казахте, че сега е торта? Ало? Това е торта, бе. Това е торта, не е торта, няма и торта. Искам да питам на юнак 22 улица, дали има авария случайно. Къде има торта? Ние не говорихме за торта. В момента нямаме ток, Михайло. Благодаря ви, не знам. Ладка, бе. Слуш, няма такова. Знаеш какво? И аз звъня на брат, той колко жица е откраднал и направил. Ами аз това ще да кажа, брат. Той е наш като спечен кредит. Да няма ли хора някой да ни помогне, ли? Не са бушоните, не е нервото. Що ли имам предчувство, че он е смърдел Ибрахим? Ако се окаже прав, ще го подпава. Going because the shadow of your heart has grown, and if the warmth you feel is sickening, is it honest that from which you have flown? You've changed. Да. Не. Сама ли си? Сама съм, да. Аз, между другото, се прибрах преди 10 минути, обаче чувам някаква музика. И си мислех, че сте двамата с Лео, затова да съм чая да проверя. Не, Лео се тръгна 5 минути след теб. Вино, шоколад. Това е моят шоколад ли? Ай, кажи, какво става? Ми нищо, казахме, Лео, че ме боли главата и... Що? Ей, да си ходи. Защото боли главата? Не знам, що боли ме, не знам. Значи не знам. Наистина. Не знам какво правя. То и аз вече не знам какво ти на тая в главата, разбираш? Питвам се от половин час за изтрия с лимките с Митко и... Сериозно. Аз с телефона не мога да го изтрия, пък как ще го изтрия от главата, не знам. Добре, как мога да се жени, бе? Как мога да се жени? За цялото време, дето бяхме заедно, дори един път да не е казал, примерно да речем да излезем нещо на квартира заедно или... Аз сега ще се жени за една седмица.
Направо не ми се вярва. Да се опиташ да изтриеш от живота си някой, който обичаш, може да е наистина много мазохистично, но не е невъзможно. Като си решила да го махаш от живота си, поне го махни като хората. Три всичко, три контакти, е така тази вече, просто прекрати всякакви взаимоотношения и го забрави по някакъв начин и това е. Какво ти остана? Ами имам едно да целуна жена и ако може да те помоля. Ама наистина само заради списъка, да не искам да си помислиш нещо. Е много ясно бе, аз съм твоя човек, какво толкова ще стане? Айде, ела. Сумка дойде! Поведението на Калина вече малко взе да ме притеснява. Не, че имам някакъв проблем, обаче сега тук пред всички така да ме запоставя. Знам, че има да изпълнява някакви списъци, но не е редно така. Не знам, брат, ама не се е скъсал сам този кабел да ти кажа. Нека, който разбира, точно в средата на купончето. Не знам, помисли си. Ама това е доста, доста мислен. Мисля, някой проблем. Някой човек, който не те харесва твърде много, не си му симпатичен. Кажи го, кажи, ако има някакви такива, ги лекуваме. Не, няма нужда. Достатъчно направи, от тук съм сам. Чот като те гледам, си малко от моята кръвна група. Такива, като нас слухаят, така се кажа на проблеми. Ти имаш някакви такива драми? Спокойно. Благодаря, наистина. Казваш? Ево. Ай, ходим горе на течерп, защото съм тятски задължен. И винаги си добре дошъл тук. Имаш ли такова халба? За бира, не? За водка. Лесно мога да намеса и други хора, обаче не искам, защото само мога да справя с този пужек. И изобщо не е познал на кой ще се е. Дойдох да ти благодаря за подаръка, много са красиви обитите. Просто и си днес много ме болеше главата и за това. Радва се да идете. Мина ли ти главата? Да, доста по-добре. Само трябва да добавя една чаша вино и един много хубав коктейл съм направил. Ама ти си разготвила нещо. Супер. Сега ще добавя само една чаша за теб. Само че имам и традиция тук. Пипа на рапанче, така. Хайде, рапанче. Рапанче. Не знаеш. Добре дошла, много се радвам. Не, идвете ли за мен? Така ли? Колко ли си жадна? Не си доядай. Абе, да ти кажа, не съм много жадна, ама... И гладна не съм даже. Даже ще правя коктейлчето. Ти гладен ли си? Тъхно за това готвих, но сега ще добавя още малко за теб и готово. Защото май няма да имаш време да ядеш. Защо? Остана. Ами този път съм дошла да се позабавляваме. Така ли? Да. Мачо са да ви дегори мачата. Съм с
с момчетата да излезем да се напиеме. Дай ми малко от якото, нощи като в какаото. Помниш ли ми от лятото, секс те пише на тялото. Мен не ми е до лягане. Уморих се и вече краката ме болят. Слушай, не искам да останеш, аз ще го оправам. Чули? Очилима. Изморили си? Не, слушай. Аз поемам от тук. Обичам. Не, слушай. Стито, откриване. Здравей, здравей. Абе, слушай, кажи, какво стана с аварията? Абе, нищо. Откъде излезна? Не знам. Не, не може ли за малко? Той ще се запали. Да, иди, къде тя ще оправя? Слушай, по-леко, шо? Някакво много странно момче ме пресрещна отвънка, докато пуших. Казват, предам тази железка. Няма време за нищо, просто трябва да тръгнем. Сега ще прочвам на вакси, съжалявам, че не мога да те харам, но наистина бързам. Видях в тебе нещо, което другите го...